Българската стопанска камара подкрепя предложението увеличението на възрастта за пенсиониране от 2015 година да се обвърже с продължителността на живота след излизане от пазара на труда. Тази мярка обсъждат управляващите, съобщи преди дни социалният министър Хасан Адемов. Замразяването на пенсионната реформа, която започна през 2012 година и според която възрастта и стажът растат с по 4 месеца всяка година, ще бъде само временно, за една или две години. Това ще се отрази положително на младежката безработица, коментира още Григор Димитров в предаването Ньюзрум. Именно това предложение, което направи доктор Адемов за използването на средната продължителност на живота като фактор за определяне възрастта на пенсиите е правилно и заслужава да се подкрепи. Нашето мнение и като експерти главно е, че това на пенсиите не е необходим. Той не действа стимулиращо и не повишава доверието към системата. Как да обясня на моя син, който сега се осигурява, че ако се осигурява на максималния размер, като дойде време да получава пенсия, няма да получи цялата, ще получи част от нея. Ако замразим осигурителния принос, т.е. замразим осигурителния стаж, тогава в касата няма да постъпат, т.е. в касата на НОИ няма да постъпат средства. А това, че замразим възрастта за една година, означава следното нещо, измерено в цифри, 17 000 души остават. Могат да се намерят места от тези, които ще се пенсионират. Което за младежката безработица е общо положително.